Скоростите, скоростите. Лоста. Газ, дай. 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 Вече карам. Пета. Вече спрях. Браво, мамо. Ти не си защото съм ти заключил вратата. Затвори си прозореца. Слушам те, добре. Добре, не. Да ти отключа на вратата. Как да ти отключа? Добре. И вече аз те Дай да затворя. отваряй двигателя сега да видим повредата. Дай. Тук може поне мускули да направиш. На отваря прозореца само за малко го отвори и толкова. Колко кажеш ти? Аз сега ще трябва да съм при тебе, за да ти помагам, защото съм помагат Добре. на колата. Ти каквото кажеш това? Добре. Да не отвори вратата, защото ще се престипя. Добре. Сипувай нафта. На бензиностанцията сипвай. Добре, сипвам. Айде, Вече сипвам. айде. Вече аз ще бъда до тебе. Да не ме гледа спокойно. Така виж само малко си. И си ми зеле! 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 Побързайте, затварям прозореца. Давай. Защото се връщам да... Да се смееш. Да не се измори. Още малко. Дай. Как? Още. Страхотно, вече не ме снимам. Ще пусна музиката. Пусти. Не ме си... Качвай се на волана пак. Добре. Пускай музиката и пътувай. Сега ще паркирам, защото сега паркирам много надалеч. Съм не близо. Само внимавай да не те прещипе вратата. Пръщчетата. Не влизай, мамо! Не, аз искам да те снимам как караш. Не да ме снима, защото Пускай музиката, Павел. Защото ми пречиш да карам. Карай, карай. Не искам да ме снима. Ево те кача тук на капак. Ево тук, горе те кача. Ево. Не, е хубаво. Не. Дали сме били такива и ние? Не знам. Искам ли да се гоним тук? Изпушвам цигарата и почвам. Добре. Ти нямаш Аз умора, ще се бе. гоня сам дори. Ти нямаш умора. Там да не паднеш долу. Не, внимавай там. Добре, внимавам. Нали ти си много добър? Ти нали си много добър Мехмед? Ами да. Има страхотна кола.
Дай да ги смениме с твоите. Искаш ли? Аз да взема Тойотата, взимай ти тая. Съгласен ли си? Ами да. А? Да. Добре. Тя не е отключена. Ами ще отключи. Може аз да съм... може ти да си ми помощникът и да вериш. Виж, Павеле, ама да не се излажеш ти с твоите, а? Не!